на място пазено в тайна, беше възстановено българското масонско общество. След ритуала за първи път великите майстори на българската и германската ложа се показаха пред журналисти. Масонски храм, напазен в тайна адрес, великата ложа на старите свободни и признати зидари на България е получила светлина от обединените велики ложи на Германия. Присъствието на над 100 представители на други велики европейски ложи. От векове ритуалите на масоните са тайна. На тях не се допускат външни хора. На тържествената церемония за велик майстор е избран Иван Ставрев, 39-годишен бизнесмен. Други кандидатури не са били издигнати. Великият майстор заяви, че в неговия род до сега не е имало масони, но подчерта, че през 1992 година при възстановяването на масонството у нас са издирвани потомци на масони. До 10 дни великата ложа ще бъде регистрирана в съда. Нашето братство, всеки един може да каже за себе си дали е масон, да се изяви пред обществеността, по определени знаци да се разпознае и така нататък. Тъй, че аз предварително искам да кажа, че на днешната пресконференция законите на нашето братство ме задължават да не спомена нито едно име, освен моето. 27 години бе възстановена великата масонска ложа на България. Разговаряме с професор доктор Клаус Хорнвер, велик майстор на великата ложа на старите свободни и признати зидари на Германия. 61 годишен преподавател по математика в университета в Бремен. Внесъл светлина в 3 от 5 български ложи – Зора, Светлина и Сердика. Току-що признахте великата ложа на старите свободни и признати зидари на България. Защо точно тази и на какви условия трябва да отговаря тя? Ние осветихме великата ложа на старите свободни и признати зидари на България. Ние подпомогнахме създаването на великата ложа, защото след Втората световна война имаше много българи, които работеха у нас. Част от тях бяха свободни зидари и желаяха да има масонство и в България. След като настъпи либерализацията у вас, направихме първите стъпки. Български мъже, които живеят в Мюнхен, бяха прияти в ложата. След това, в течение на годините след 94-та, създадохме в България 5 масонски ложи. И днес тези 5 ложи, чрез своето събиране, сливане, създадоха великата масонска ложа на България. Ложите и в бъдеще трябва да внимават да приемат в своите редици високо отговорни мъже, които са готови да продължат идеите на свободните зидари. Какви са тези идеи? Това, че е целесъобразно хора, които искат да изживеят свой собствен живот отговорно, които искат да поемат отговорност пред и към обществото, да се обединят в една тясна общност. Коя ложа е легитимна? За момента у вас съществува само днес създадената велика ложа на старите свободни и прияти зидари на България. Ние сме убедени, че след днешния акт на освещаване, който бе подкрепен от Обединените велики ложи на Германия, световното масонство ще приеме за легитимна тази велика ложа. По този начин, съществуващите 5 ложи и масоните, принадлежащи към тях, както и новите, които може би ще бъдат създадени, ще бъдат прияти по целия свят от свободните зидари. Какви са целите на свободното зидарство днес? Казано най-ясно. Това не е никак лесно да се определи точно. Свободните зидари нямат цели, които се простират извън техния съюз. Масоните влияят чрез отделните членове на ложата на обществото и на живота. Те смятат, че е целесъобразно да възпитат членовете си като отговорни личности. Те вярват също, че този начин на възпитание в тясното общество на братята е по-успешен, отколкото ако си извън него. Стават ли някакви промени в масонството? Склонно ли е то към промяна? Свободното зидарство, в основата си, откакто е създадено преди почти 300 години, е със съвременна модерна форма,
И през това време неговото съдържание и формула не са променени. Идеите на масонството са в голяма степен тези на немското просвещение и немския идеализъм. Това са представите за самоопределяне на човека, както и за смисления и отговорен начин на живот. Ако искате и тези на демокрацията и хуманизма, както и правото на самоопределение на отделните народи. Това са идеи, които не остаряват и нямат нужда от модифициране. Няма нужда и от промяна на формите, в които се появява масонството. Напротив, свободните зидари са убедени, че е много важно да се държи на старите места и традиции. Защо човек става масон? Защото той открива, че близкото приятелство и съвместната работа с други мъже прави по-лесно реализирането на все по-трудното решение да се стреми към възвишени идеали. Той чувства, че тук може да бъде разбран, защото масонството е един метод да се преодолеят ежедневните проблеми. За свободните зидари основните въпроси са въпросите на живота, с които се сблъсква всеки. Раждане, живот и смърт. Как да действам правилно? Как да възпитавам децата си? Как да се държа със семейството си или с една жена? Всички основни въпроси на живота са въпроси, които занимават масоните. Най-трудното изпитание или задължение на един масон? Най-сложната задача е, може би, в разрешаването на противоречието между високите човешки идеали и трудността да ги реализираш в ежедневие. Симон Болевар и много-много други. А така също и нашите сънародници Захари Стоянов, Константин Величков, професор Асен Златаров, Александър Балан и много-много други, които вие имате материали пред вас с пълният списък на всички български масони до 40-та година. Сами може да се убедите какви личности са членували в движението тогава. За нас свободните зидари през всички времена първостепенен приоритет е бил не голямата численост на ложите, а искреното и неотклонно застъпничество в обществото на всеки един свободен зидар за хуманност, за свобода, толерантност и човешко достоинство. Кога повече от днес българското общество се е нуждаело от тези ценности, за които ежедневно работиме ние. Поемане на обществена отговорност, изява на индивидуалната свобода, стимулиране на толерантността и гражданствеността между хората и народите, обществено просвещение без оглед на всяко табу, но същевременно с дълбоко признание за емоционалните и духовни и етични потребности на хората. Понятията свободно зидарство и ложа не могат да бъдат запазена марка. Всяка група от хора може да нарече своето сдружение ложа или да определи себе си като свободно зидарство. Те обаче не принадлежат към световното регулярно свободно зидарство. Към регулярно упражняващи дейността си сдружение на свободните зидари могат да се причислят само онези, които работят съгласно старите и достопочтенни правила на регулярното свободно зидарство. Великата ложа на България в този смисъл е една регулярна велика ложа на свободните зидари. Най-важните основни принципи на световното регулярно зидарство са следните. Членовете се подбират изключително въз основата на морално-етични, а не на социално-економически или политически критерии. Членовете се задължават да спазват конституцията и законите на страната, към държавата и нейните институции не се отнасят със същото послушание и лоялност, както всички останали граждани. Те се отнасят както всички останали граждани. Членове могат да бъдат само мъже, които вярват по индивидуален начин в съществуването на едно висше творение, което те съвместно почитат под понятието Великият строител на всемир. На членовете са забранени
При общуването в ложата разговори на политически и религиозни теми, като с това се избягва противопоставянето на хората. Категорично искам да кажа, че ние не сме секта и никъде в света движението не се третира като такова. Регулярните свободни зидари не споделят тайни, които да бъдат във вреда на трета страна. Чрез постоянно практикуване на традиционните достопочтени ритуали в впечатляващата атмосфера на техните храмове, ложите на свободните зидари са били винаги сферата, в която членовете им са търсили по-силна изява на своята човещина и взаимност, упражнявали са своето търпение и взаимно уважение. Ложите са вписани официално с съответните съдебни регистрации, така че имената на членовете на техните управи са винаги обществено достъпни. Регулярното свободно зидарство развива своята дейност в около 140 страни. Като във всяка една държава може да съществува само една регулярна велика ложа. Великата ложа на старите свободни и признати зидари на България става от 20 септември член на Световната общност на регулярното световно масонско зидарство. Тя бе създадена от Обединените велики ложи на Германия, като в световен мащаб притежават неоспорим авторитет и същевременно са гарант за регулярността на Великата ложа на България. Ние споделяме дълбокото убеждение, че възстановяването на регулярното свободно зидарство в нашата страна, чрез създаването на Великата ложа на старите свободни и признати зидари на България, е съществен принос в европейската интеграция на нашия народ. Това занапред дава възможност регулярни български свободни зидари да създават директни контакти, братски контакти, духовно сродни с тях мъже от други нации, въз основата на човешкото доверие и с ясното съзнание, че следват идентични етично-морални цели. Великата ложа на старите свободни и признати зидари на България, 20 септември 1997 година. Уважаеми дами и господа, сега имате възможност да задавате въпроси. Само искам да ви обърна внимание върху една особеност, че програмата е много точна и ние трябва да съобразим с нашите гости, които са дошли от много страни. В 13.30 трябва да успеем да приключим пресконференцията. Заповядайте. Въпросите могат да се дадат към господин Шикли, въпросите могат да се дадат към господин Ставни също. Представете се, Телеграфна агенция Христо Николов. Бихте ли разказали нещо повече за ритуалите? Въпросът към кога е, моля? Въпросът към господин Шикли и към господин Ставрев. Искам, ако е възможно, да разкажете нещо повече за ритуалите. Има ли храма вече в България? Благодаря, сме и аз, ако е възможно. Ритуалите на свободните зидари sind etwa 300 Jahre alt, датират от преди 300 години und werden bis zum heutigen Tag in gleicher Weise bearbeitet. И до ден днешен те се изпълняват по идентичен начин, тъй както е било преди образования период. Traditionell lassen wir nicht Freimaurer nicht zu unseren Ritualarbeiten zu. Традиционално ние не допускаме до нашите ритуали външни хора, weil wir der Auffassung sind, тъй като ние сме на мнението, че dass die Rituale unseres Bundes zur Intimsphäre unserer Mitglieder gehören. Тъй като ритуалът е нещо изключително интимно, което се отнася до братството, което се отнася до организацията. Ich darf Ihnen aber sagen, мога обаче да ви кажа, dass es auf der Welt eine sehr vielfältige Literatur über die Freimaurerei gibt. Че по света, може би на вас е известно, има една така доста пъстра гама от литература, посветена на свободното зидарство, in der jedermann unsere Rituale nachlesen kann.
в които малко или повече всеки може да научи доста големи подробности за ритуалите на свободните зидари. Ich erwähne als eines von vielen Beispielen das berühmte Werk von Leo Tolstoi, der auch Freimaurer war. Es ist das Werk Krieg und Frieden. Und in dem ersten Band dieses Werkes der Weltliteratur в първата част на този шедевър на световната литература wird die komplette rituelle Aufnahme eines Nicht-Freimaurers in eine Loge beschrieben. Е описано много подробно комплектния ритуал за приемането на един незидар в братството. Das war meine Antwort. Това е моя отговор към вас. Удовлетворява ли ви? Ако е възможно, само за храм. За един лекар, това е отговорът, това е с Хендер. Es gibt hier in Sofia einen Freimaurertempel, den die Mitglieder der Großloge, die heute installiert worden ist, sich selbst erbaut haben. Dort werden sich die Brüder nach dem heutigen Tage regelmäßig treffen und ihre Diskussionen und Besprechungen dort durchführen und natürlich auch ihre Ritualarbeit. Василия Петрова. Това, което казахте, е абсолютно точно, но защо през вековете, това е първият ми въпрос, се създава една известна тайственост около масонството и за какво е нужно в тя, още повече, че моралните принципи, които ви обявявате с човечност, радост и добраство, са с основа на въобще човешкото съществуване. Вторият ми въпрос е личен. Ако ви запитат кой сте вие, как ще отговорите? И смятате ли си за избран? Wir sind keine geschlossene Gesellschaft. Wir sind keine geheime Gesellschaft. Wir sind jedoch eine verschwiegene Gesellschaft. Und wir haben in unserer jahrhundertelangen Tradition zu keinem Zeitpunkt einen Anlass gesehen, unsere Rituale, und das ist das Einzige, was wir für Nicht-Freimaurer schützen, и до този момент в дългогодишната история на свободното издарство ние не сме наведени повод. Нашите ритуали искам да подчертая, че това е единствения атрибут, който искаме да остане в притежание само на зидари. Wir haben es nie diese Rituale auf den offenen Markt getragen. Т.е. не сме наведени никакъв сериозен повод тези ритуали да ги изнесем на обществения пазар. Lassen Sie mich das vergleichen. Позволете ми да направя едно сравнение. Mit zum Beispiel dem Verhältnis von zwei Menschen in einer Ehe. Искам да направя една аналогия за взаимоотношението, интимните взаимоотношения между двама души в едно семейство. In einer intakten Ehe в едно добре функциониращо семейство werden die Ehepartner nie ihre Liebe zueinander und die Intimsphäre ihrer Ehe gegenüber Dritten offenbar. Вие знаете, всеки знае, че най-интимната сфера, личта на двамата партньори един към друг, тя не е предназначена за показ по отношение на трети лица. Zur zweiten Frage. По отношение на втория въпрос. Natürlich betrachten wir uns nicht als ausgewählte. Разбира се, че в никакъв случай не гледаме на себе си, респективно на моите избрани, като избраници. Jeder Mann, jeder erwachsene Mann,
всеки мъж, всеки зрял мъж, kann in unsere Logen um Aufnahme nachüben. Всеки мъж, или както казахме вече, зрял мъж, би могъл да направи постъпки да бъде прият в нашите ложи. Und die Bruderschaft wird prüfen, братството ще направи необходимата оценка, ob er die moralischen und ethischen Voraussetzungen mitbringt. Дали той човек носител на тези морални и тези етични норми, ценности, um Mitglied werden zu können. За да може да бъде акцептиран, да може да бъде избран за член. Моля ви, госпожа. Зелина Евтокимова, вестник „Научен труд“. Въпросът ми е към господин Ставрев, като вече е избран велик майстор на възродената българска ложа. Колко години беше необходимо да се стигне до днешния ден? Това е едно. И второ, с колко майстори, ако разбира се, е възможно да ни кажете, разполага вече ложата? И сред тях има ли известни имена в политиката, без да ги определяте, да конкретизирате точно? Но проявиха ли желание? И просто как работихте, за да съберете майсторите около себе си? Това е единия ми въпрос, и вторият, доколкото знам, съществува някаква парижка, женска, т.е. дамска, масонска ложа, също на същите принципи. Дали в България има шанс да бъде създадена такава ложа с подкрепа на парижката? На нас всичко това ни струваше доста усилия, в смисъл такъв, че реално възраждането на българското масонство започна още през 1992 година, когато бяха инсталирани първите три ложи от Германия. Отделни ложи. Разбира се, през всичкото това време до днешния момент сме имали доста проблеми от гледна точка както на легитимност, така и организационни. В смисъл такъв, вие разбрахте, че ние говорим за регулярно масонско движение. За всяка една държава може да има единствено една такава ложа, която членува в световния масонски кръг. В България в момента има групи, също които работят, и ние казваме за тях, че не са регулярни, защото това са първо малко хора, второ светлината е и инсталирането на велика ложа. Мисля, че господин Шеки обясни много добре как става. Това трябва да е легитимна ложа в световния масонски кръг, водеща същевременно. А такива са великите американски ложи, Обединените велики ложи на Германия и майката на всички, великата ложа на Англия. На втория въпрос, дали членуват при нас известни политици, бих отговорил така. По законите на нашето братство, всеки един може да каже за себе си дали е масон, да се изяви пред обществеността, по определени знаци да се разпознае и така нататък. Тъй, че аз предварително искам да кажа, че на днешната пресконференция законите на нашето братство ме задължава да не спомена нито едно име, освен мое. Ако някакви по-конкретни имена ви интересуват, в съдебните регистрации фигурират 7 имена на всяка ложа. След днешния ние ще направим постъпки пред съда да бъде регистрирана и Великата ложа на България със същия устав, с която са регистрирани всички останали
положи и освен моето име ще разберете още 6. За женската ложа, доколкото имам информация аз, в България има такава, тя е под егидата на Френския Ориент. Има създадена, но ще помоля господин Шике той да даде по-точни разяснения с този въпрос. Es hat in den letzten 300 Jahren immer wieder Versuche von Frauen gegeben. Das gesagt, es ist eine Dinge, die wir auch mit dir und Damen reine Frauenlogen zu gründen. Wobei sich diese Frauenlogen häufig der Rituale der Männerlogen, unserer Logen bedient haben. Практика винаги било така, че тези ложи винаги се заимствали с цяло ритуала от мъжките ложи. Seltsamerweise, ich weiß auch keinen Grund dafür, hat aber die feminine Freimaurerei, wie Sie eben schon richtig gesagt haben, nur zahlenmäßige Bedeutung in Frankreich erlangt. Това е интересно, аз не мога да дам едно обяснение, обаче феминистичното свободно зидарство е получило така известно разпространение във Франция преди всичко. Там броя е относително голям, в другите страни не. Es gibt in vielen anderen Ländern auch feminine Freimaurerei, so auch in Deutschland. В други страни също има феминистки движения на зидарска основа, на масонска основа, в Германия също. So existieren in Deutschland zum Beispiel neben den 500 regulären Logen etwa 8 Frauenlogen daneben. Наравно с 500-те регулярни ложи в Германия има и 8 женски ложи, които са нерегулярни. Und soweit ich weiß, denn ich habe keine Kontakte zu diesen Frauenlogen. Доколкото ми известно, но така мога с хипотетично да говоря за това, тъй като нямам директни контакти с тези ложи. Sondern ich lese regelmäßig ihre Zeitschrift. Но чета техните периодични издания, техните списания. Und soweit ich daraus entnehmen kann, wird durch diese Damen eine hervorragende moralisch-ethische Arbeit geleistet. Бих могъл да кажа, че това, което мога да получа като информация от техния периодичен печат е, че тези дами изпълняват една изключително ценна морално-етична дейност. Was ich damit sagen will ist, с това искам да кажа, разбира се, wir haben großen Respekt vor Frauenfreimaurer. Искам да обърна внимание, че ние имаме така едно огромно уважение към дейността, които изпълняват феминистските масонски организации. Sie können aber wegen unserer Regeln nicht reguläre Freimaurerinnen sein. Но поради вековните правила, те за съжаление не могат да станат регулярни членове на световното зидарско движение. Моля ви. Голям благодаря Българска национална телевизия. Въпросът ми е към вас. Има ли как представителите на медиите да научат къде се намира в София храм? Регистрираните през 92-та година на ложи за Ряз, Гомбил, Светлина, включват ли се в Великата ложа? Как бихте ли ни осветили малко по относно отношението ни с другите ложи, за които вие казвате, че това, че Великата ложа на България се създава от Германия, има ли някаква връзка с все пак историческата обвързаност на България и Германия от най-новите на история, те и на наши дни? И последният ми въпрос, каква ще бъде мисията на Великата ложа на България тук на сетне? Имайки предвид, разбира се, на базата на това, което е писано, че в началото на века великите
така, българските масони са подкрепили национално освободителното движение. За тези гранта имаме с... Тук насегнете това е нашата въпросите бяха няколко. Ще се постараем да отговорим точно. Ще почна отзад напред. В цялото историческо развитие на българското масонство до 40-та година това е имало значително участие в обществения живот на страната. Както знаете, и от раздадените материали, и от редица книги, публикувани на тема масонство, 17 български министър-председатели са били масони. Над 100 човека министри. Може да ги видите в книгите, които сме раздали. Нашата единствена цел от тук нататък трябва да бъде да помогнем за националното спасение на нашата страна и ще се стараем да го направим. Да търсим единството между нас. Както знаете, в движението членуват и могат да членуват хора от всички партии. Ние не се интересуваме от политическия свят. Това е основен наш принцип. Не се интересуваме от никакво вероизповедание. При нас могат да членуват както братя християни, католици, мюсюлмани и така нататък. Пак искам да се върна на това. Основните наши цели от тук нататък ще бъдат първо всеки един да работи върху себе си от нашите братя за своето духовно израстване, наследници и водители сме на хуманност. Кой с каквото може да помогне на нашата държава в този тежък момент? Има ли някаква връзка, да не кажа закономерност, между това, че Великата ложа на България създава Великата ложа на Германия и все пак историческата връзка между нашите две страни, която и до ден днешен продължава? Gemeinsamkeiten zwischen Deutschland und Bulgarien im rein politischen Bereich haben bei dieser Frage zu keinem Zeitpunkt eine Rolle gespielt. Die отношения на свободното бугарство не може да се твърди или да се обърне внимание върху това, че политическото единение между България и между Германия в исторически аспект по времето си има някакво пряко въздействие върху тези събития. Wir wissen aus der Geschichte, dass Deutschland und Bulgarien in manchen Phasen der Geschichte sehr eng zusammengearbeitet waren. Historie des Deutschen, Bulgarien, Germanien auf einigen Perioden in der Geschichte sind sehr tief verbunden, eine mit der anderen.
Es hat andere Phasen in der Geschichte gegeben, in denen die Länder weit auseinander waren, in ihren politischen Grundansichten. В други етапи от тяхното историческо развитие имало така известна дивергенция между тези страни, между техните политически възгледи. Diese Nähe oder diese Entfernung zwischen den beiden Ländern auf politischer Ebene hat für die Freimaurerei in beiden Ländern nie eine Rolle oder Bedeutung gehabt. Искам да подчертая, че това привличане и това отблъскане в политическите виждания в ръководството на тези страни в определен исторически етап няма никакво отношение към взаимоотношенията, които са имали свободните зидари от тези страни, т.е. хората от тези страни. In der Beziehung zwischen der deutschen und der bulgarischen Freimaurerei haben immer nur die Kontakte einzelner Freimaurer zueinander eine Rolle gespielt. Фактически взаимоотношенията между свободното зидарство от Германия и България са били изключително чисто на човешка основа. Контактите между човек с човек. Und wenn wir an das Jahr 1992 zurückdenken, ако се върнем обратно назад към 1992 година, das Großmeister Ivan Stavrev erwähnt hat, това, което споменах току-що великият майстор Иван Ставрев,